Ню Йорк е градът на шахматната свобода. Доброто и злото са ясно разграфени. Небето е плоча и Господ е диджей. Кой ни мести и къде ще ни постави? Механичната глава надава вой. Това е духът на нашето време. Nevermore, nevermore, nevermore. На витата пружина на карване. Децата на града траскат бетонните стени с графити и превръщат улиците в музеи. Кралят бил мъртъв педофил. Кралицата на Сиди, Студио 54 умирали и на 27, и на 33. Черния принц шмърка бяло, маха си главата. Кока-кола добре чистила кръв. Има и църкви, превърнати в пицарии, а духът на един младенец с име на река и феникс все още бди и броди, бди и броди. Механичната глава надава вой. Това е духът на нашето време. Болни цветя, кораб с махмурлук. Градът на земните удоволствия. Безименните пешки, бели и черни, стрейт и гей, уличници и мадони, безсмъртни и обезглавени. Кой ги мести и къде ще ги постави? Механичната глава надава вой. Това е духът на нашето време. Разглобената луна, осмият ден на сътворението. Вертикалното предчувствие, че последният етаж ще бъде първи. По улиците, съвсем неусетно, без никой да я види, някаква огромна твар отваря 666 очи в града, който никога не спи.